Майя? Майя? Чакай, ела тук. Майя, седни. Браво. Майя, легни. Оп, легни. Браво на кучето. Хоп. Браво. Майя, седни. Браво. Легни. Браво. Седни. Седни. Браво. Стани. Браво. Майя, чакай, донеси. Донеси играчката. Майя, донеси. Майя, донеси, бе. Браво. Браво. Чакай, Майя, донеси. Уф, че си ниско, какво ти там. Майя, донеси. Браво. Браво. Майя, донеси. Донеси, де. Донеси. Браво на кучето. Браво. Майя, седни. Легни. Браво. Майя, седни. Легни. Легни. Браво. Седни. Браво. Седни. Браво. Лай. Браво. Майя, седни. Браво. Лай. Браво на кучето. Браво. Чакай. Не. Не. Хайде, Яша. Браво. Хоп. Чакай. Хоп. Браво. Седни. Браво. Дай здрасти. Браво. Браво. Майя. Майя. Браво на кучето. Назад. Чакай. Назад. Маймуна. Маймуна, седни. Браво. Здрасти. Браво. Легни. Браво. Седни. Браво. Стани. Браво на кучето, бе. Браво, бе. Браво, бе. Браво. Майя. Донеси. Браво. Браво на кучето. Браво. Браво. Каква бе душичка, Майя? Кой порасна? Кой порасна, голямо куче стана? Седни, Майя. Седни. Майя, седни. Маймун. Браво. Легни долу. Ой, кити. Майя, легни. Майя, седни. Майя, легни долу. Браво на Майя. Ето един котарака Карля. Майя. Седни, миличка. Седни. Браво на кучето. Дай здрасти. Браво на кучето. Хоп. Браво. Майя. Лай. Лай. Браво на кучето. Браво. Браво. А, тук. Браво. И ти ли ми даваш здрасти, Дариан? Много порасна, бе, Майя.
Голяма стана ли Майя? Ела да видим котките навънка. Ела. Ела да видим котките. Я, къде са котките? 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 Майя! Къде са котките? Я виж Карля. Карля. Майя, хайде. Хай. Видяхме ли котките? Хайде тук. Майя. Майя. Къде остана бе, Майя? Хайде.